Увеличават се отпадъците от хартия, полиетилен и пластмаса, изхвърлени разделно в специалните за целта контейнери в Стара Загора. Те се транспортират по график от коли на Нелсън Чистота до площадката на фирма Екор, под изпълнител на Екопак. Там смета се сортира прецизно и се балира. Минава през кантар, минава допълнителна обработка и както виждате, тук отсортираме хартия, пластмаса, полиетилен и всякакъв вид отпадък от опаковка, което после го предаваме на заводите за рециклиране. На месец грубо от 250 до 300 тона предаваме за рециклиране отпадъци от опаковки. След преработката в заводите, получената суровина влиза отново в употреба. Хартията, примерно, става, може да стане за туалетна хартия, за всички видови отпадъци, начи, които се преработват, картон, пластмасата също става на гранулат, което влиза пак в употреба, каси, туби, бидони, когато се рециклира. Минава пак в същото нещо, което сме го предали за рециклиране. Пластмасовите бутилки също, значи те се мелят и се прави гранулат от тях, които пак стават бутилки за по-нататък. Бутилките се сортират на цветни и на безцветни, за да не се нарушават качествата на гранулата, от който отново ще се произведе същия продукт. В контейнерите за разделно събиране попадат и нейлонови торбички. Те обаче трудно се рециклират и съответните фирми нямат интерес към тях. Според представители на бранша, най-добрият и щадящ природата вариант е да бъдат извадени от употреба. Наблюденията на служителите на фирма Екор показват, че в крайните квартали на Стара Загора разделното събиране на отпадъците от опаковки е много по-прецизно и отговорно, за разлика от централната част на града, където в специалните контейнери преобладава битови отпадък. 50 до 70% е битов отпадък в контейнерите за разделно събиране. Битовия отпадък, вече когато се отсортира, се връща в контейнер, който заминава на сметището, но вече отсортиран. Подобно безотговорно поведение ангажира допълнителен човешки труд, време и средства. С тази цел са направени допълнителни инвестиции за поставяне на нови контейнери за събиране на стъкло. Тези контейнери са с цел намаляване на битовия отпадък, който беше в старите контейнери. Те са специално за стъкло и имат дупки, отвори, които за да може да влиза само бутилка, за да не може всеки гражданин да мине и да се хвърне турбичката с битовия отпадък вътре. Поради тая причина сменихме контейнерите в Стара Загора с тип иглу. Тези, които събират отпадъците разделно, дават своя принос не само към опазването на околната среда. Важно е, защото намаляваме това, което отива към сметището, като отпадък. При положение, че само една база тук в Стара Загора маха към 300 до 400 тона, може би, отпадък всеки месец, може да се представи, че в цяла България колко количество отпадък не отива на сметището, а се връща за преработка. Едно е, че замърсяват, трупа се, сметищата вече да имат до някъде капацитет. Примерно, ако срока на годност на едно сметище е 10 години, така се увеличи с 15-20, според зависи колко отпадък ни отива при него.